17, 18, 19 април се проведе състезание при нас. На 17 беше квалификация за републиканско първенство, което аз не успях да гледам, но присъствах на съботния и на неделния ден. Имахме турнир частен при нас. Нашите коне се представиха по-добре, отколкото съм очаквал. Сина ми Йосиф Яков се представи много добре при юношите. Първият ден се класира, мисля, трети. Не, първият ден се класира в първи, днеска се класира трети. Андрей в тежкия клас на 130-135 последните паркури, високите, и двата дена стана първи с нашата най-перспективна кобила Валфина. И няма как да не съм доволен от представянето и на конете и на нашите състезатели. Мисля, че стана много хубаво състезание. Първият ден беше много хубаво, времето имаше много публика. Много ме зарадва това, че имаше много млади състезатели, много деца, много юноши, което е предпоставка за по-нататъчното развитие на конния спорт. Имаше в публиката много млади хора, млади семейства, много деца, малки, които проявяваха постоянно интерес да се качат за първи път на кон, което е радващо и смятам, че е една добра предпоставка за бъдещето развитие на конния спорт. В днескашния ден времето беше малко лошо, сутринта студено, облачно и публиката беше малко по-рехава, състезанието тръгна малко по-вяло. Конете също понамаляха малко. Има няколко състезатели от нашите най-добри състезатели, които отиват в чужбина и изтеглиха конете си. Но все пак направихме 80-90 старта и днеска. Мисля, че стана хубаво състезание. Накрая нашия кон спечели Гран-прито и няма как да не съм доволен. Последните 3 дни на конно-спортна база Тракиец се провери квалификация и отворен турнир по прескачане на препятствия. Всъщност това е второто състезание на тази база за тази година. Преди това имаше един голям турнир в Божурище и мисля, че се вижда как конете успяват да навлизат в форма, предвид факта, че в Стара Загора вече се провеждат традиционни състезания, всеки месец по едно състезание. Постепенно конете навлизат в спортния календар. Това, което много ме изненада на това състезание, бяха паркурите, които бяха с височина 130-135 см и честно казано, аз не очаквах да има толкова много коне. Вчера имаше около 20 коня, които скачаха паркур 130, което е радостно за повишаване на нивото на показателно е за повишаване на нивото на спорта. А още по-радостно е, че част от тези коне са 7 годишни, което пък е предпоставка тези коне следващата година да могат да навлязат в едни паркури на ниво международни CSI 2 звезди и по-високи нива на състезания. На проведената квалификация радостният факт е, че в клас 7 годишни коне имаше 8 коня, като само за пример ще ви кажа, че миналата година на всички квалификации общо имаше 11 коня, което показва, че се надяваме да проведем едно много високо ниво на състезанието, което ще бъде финала на държавното първенство за млади коне. Тази година, като че ли малко по-малък е броя на 4 годишните коне, но ще видим, когато се проведат следващите квалификации, може би този брой ще се увеличи и ще дойде до обичайните нива около 30 коня годишно. От това, което Федерацията планира като дейности за тази година, разбира се, са традиционните международни турнири. На първо място най-близкия всъщност турнир, това е международният турнир по всестранна езда, който ще се проведе в средата на месец май в Арбанаси. За първи път от много години се провежда международен турнир на това ниво. Пиер Люгопил ще бъде курс-дизайнер за трасето по всестранна езда. Той вече посети България, предстои още едно посещение преди самото състезание. Трасетата вече са окончателно оформени, профилите на препятствията, остава вече същинската работа, физическата да бъде свършена. От 29 април до 3 май в Арбанаси ще се проведе курс за подготовка на треньори по всестранна езда.
Заедно с курса ще се проведе и обучение на лектори от страна на Международната федерация и съм много радостен, че успяхме да доведем в България хора като Анди Грифит. Пиер Гобил също ще бъде, който ще бъде водещ на тренировките. Жан-Филип Комбовале от Франция пристига. Майя Штукер за Обеска. Ставрос пристига от Гърция, така че нивото на хората, които ще водят подготовката на нашите треньори, мисля, че ще бъде доста високо. По линия на Международната федерация тази година имаме 3 различни проекта, които се движат. Първия и така най-важният проект, от който успяхме всъщност да спечелим следващите 2, това е финалите на Fay Challenge. Тези финали представляват финал на състезания, като ще пристигнат на състезанията с наети коне. Трябва да осигурим 22 коне, които са на ниво 1.20. Пристигат състезатели от 17 държави и ние имаме 2 вайлдкарта, с които можем да участваме. Решението на комисията по прескачане е да участват 2 юноши, които са в процес на селекция. Това състезание се провежда за първи път на територията на Европа и така се приема с изключително голям интерес. Честно казвам, не очакваме да повдигне много нивото на конния спорт, но пак ви казах, във връзка с това провеждане, което всъщност е финансирано от Международната федерация, целият турнир се финансира от Международната федерация, ние успяхме да спечелим други 2 проекта. Проектът, който е много важен, това е 3-годишен проект за подготовка на треньорите по всестранна езда. По всяка вероятност ще идват френски треньори, които да ни обучават. Другия проект е Международен лагер сбор за деца. Поканени са всички балкански държави. В последствие поканихме и Украйна поради сложната политическа обстановка. Много от състезанията там са отказани. Имаме потвърждение, че украинците ще пристигнат също. Този проект е за 2 години. След тази следващата година ще се проведат тези лагери с деца, също с наети коне. Като ако България е една малка държава в сравнение с Германия, примерно в областта на конния спорт, то трябва да ви кажа, че България е огромна държава за сравнение с Македония, Сърбия, Албания, изобщо част от страните на Балканския полуостров. И нашата идея е от една страна да привлечем чужди състезатели тук, да им помогнем да се развиват, защото ние не можем да очакваме, че България ще се развива добре в областта на конния спорт, ако съседните държави не се развиват. И нашата идея е да повдигнем нивото на съседните държави, а едновременно с това, когато дойдат тези специалисти, нашите деца и юноши ще пристигнат със собствените си коне и ще проведат една много качествена подготовка, като тази подготовка няма да бъде само спортна състезателна, но има предвидено ветеринарно обучение, има предвидено допинг обучение, правилознание и така нататък, т.е. те да получат една добра теоретична основа за спорта. Другият проект, който се опитваме да задвижим, знаете, че има проблем. Проблема всъщност той е в цял свят с съдиите по обездка. В началото на юни ще проведем съдийски курс. Пристига Петър Ханшеги от Унгария, който ще проведе този курс и така имаме план как тези, които преминат курса, да бъдат включени като shadow judges или ще търсим формите, под които те да имат възможност да повишат своята квалификация и да натрупат опит. В края на годината, след последното състезание в Божурище, има планиран курс Level 3 за треньори по прескачане на препятствия, който ще е международен. Като преди курса ще проведем един workshop в продължение на 4 дни. Пристигат 4 изключителни лектори. Само за пример ще ви кажа, че един от тях е в момента дясната ръка на Ото Бекер и той отговаря за подготовката на националния отбор на Германия. Имаме планирани много дейности и се надявам самите хора, които са поканени да участват, да имат мотивацията и готовността да участват и да се развиват.